Нека си припомним сложната история на един горд военен, възхваляван за постигнатите бойни успехи и обвиняван за последвалите провали. Той споделя драматичната съдба на всички онези, които са се нагърбили с военна и политическа отговорност. Генералът от пехотата Никола Жеков е главнокомандващият на действащата българска войска по време на Първата световна война. Под ръководството на генерал Жеков армията воюва повече от 3 години на Северния и Южния фронт. Сърбия бързо е разгромена, отбити са и настъпващите от Солун англо-френски войски. Към края на 1915 година българските части достигат гръцката граница. Въпреки настояването на главнокомандващия настъплението да продължи, под германски натиск идеята му е отхвърлена. На 6 октомври 1916 Жеков е произведен в чин генерал-лейтенант. През лятото на 1918 изпраща доклад до цар Фердинанд, в който описва бедственото положение на войниците на фронта и нуждата от спешна промяна. През септември, заради остро възпаление на ухото, генералът заминава на лечение във Виена. Там научава за пробива при Добро поле и в телеграма до министър-председателя Александър Малинов се противопоставя на желанията за капитулация. Във Виена го заварва и новината за Солунското примирие, а на 4 октомври 1918 получава телеграма, че е уволнен като главнокомандващ. Зачислен е в запаса и обявен за германофил. След няколко месеца престой във Виена, Жеков иска да се прибере в България. Пристигайки на гарата Форшова, разбира, че по заповед на правителството в София не му е разрешено да се завърне в родината си. Моли да бъде изпратен в Будапешта, където е придружен от френски офицер. Френската военна мисия и унгарското правителство се отнасят с уважение към бившия главнокомандващ. Победители и бивши съюзници му оказват почести като навиж военачалник, изпълнил достойно дълга си, докато българското правителство не го допуска в родината му, дори и като обикновен гражданин. На 12 януари 1920 в София е свикан Трети държавен съд, чиято цел е наказване на виновните за участието и поражението на България в Първата световна война и Втората национална катастрофа. Обвиняеми са министри от кабинета на Васил Радославов, включително генерал Никола Жеков. Никола Жеков е осъден на 10 години тъмничен затвор и лишаване от граждански и политически права. Година по-късно е амнистиран и освободен от затвора. През Втората световна война развива прогерманска дейност. Той е един от ръководителите на Съюза на българските национални легиони и негов почетен председател. През март 1942 година Адолф Хитлер му прави почетно парично дарение от 500 000 райхсмарки за големите му заслуги като главнокомандващ на българската войска и за съвместните бойни действия с германската армия по време на Първата световна война. Генерал Жеков предоставя сумата за създаване на фонд за обучение на български офицери. През септември 1944 година генерал Жеков емигрира в Германия, опасявайки се от политическо преследване. Умира през 1949 година в Бавария. Спомнихме си за Никола Жеков, генерал от пехотата, един от забравените герои на Първата световна война. Thank you.